Здравейте! Днес ще ви покажа едно видео с смисъл. Ще обяснявам за мои любими продукти с цветовете на дъгата. Ако искате да видите, не знам, че не го обясних точно както следва, не го обясних правилно, но ако искате да видите, продължайте да гледате. Аз ще започна първо от зелено, жълто, червено, розово, лилово, тъмносиньо и светлосиньо. И за зеления цвят съм избрала ето тези свещи. Днес си ги купих. Аз обожавам свещите, наистина. И това ето така изглежда. Миризмата им е уникална, понеже в стаята ми съм си сложила една да гори. И като вляза в стаята, просто има уникален мирис. Страхотни са. Струваха 1,50 тези. 1,50 струваха. Те са 6 бройки. Но наистина са уникални и не съжалявам, че съм си взела. Следващото, което е жълтия цвят. За жълтия цвят е този лак на Габрини. Да не го нарека Грабини. Габрини. Неон, този жълт цвят, уникален е наистина. Струваше доста ефтино, 1,20. Купих го от един магазин. Иначе по принцип струва 2,50. Но наистина този, извинете, че малко така наклоних камерата, но този цвят е наистина уникален. Наистина уникален цвят. Червеното е едно червило на Golden Rose, 121. Да го отвориме. Ето така изглежда, но винено червено, уникален цвят е. Но разбира се, така по улиците няма как да ходиме, защото е доста ярко. То е за по-празници, не знам, за празници, за такива по-събития. Розово, следващия цвят е, и аз съм избрала ето този парфюм на Бонбон. Мирише уникално, наистина. Знам, че повтарям тази дума уникално, хубаво, но наистина ми харесва и затова го повтарям. Лилавото е следващия цвят. И за лилаво съм избрала ето този балсам за устни на Айфея. Ето така изглежда от вътре. И миризмата му, както повтарям, е уникална. Тъмносиньото е пак продукт. То е за очи. И това е тази спирала на Essence. Essence. Не знам как го казвате, аз го наричам Essence. Essence. Обърках се. Наистина страх. И така изпуснах спиралата. И последният цвят е светлосиньото. Той е от ето тази палитричка на Виктория. Така. Ето този цвят тук е светлосиньото. Ето такова синьо е. Но като се нанесе на окото е наистина много светло, много хубаво. И това беше от мен днес. Ако ви е харесало видеото, кликнете едно палче нагоре, коментирайте, абонирайте се в сайта ми и чао до следващото видео.